Мъдри мъже и жени, които са ни завещали предящи знамена,
заветни песни и думи. Живеем заслушани в приказката хилядолетна на своя народ. България започва от майчината ласка, от прага народния дом, от първия урок по история, от дъгата извила седем полукръга пред очите ни, от буквите, с които изписваме нейното име. И нека родения последен помни, България започва всеки от нас! Пешева, госпожицата. Драги родители, мисля си, че това е първият урок и най-важният урок. Урокът по родолюбие. От тук започва България и българското. Те го доказаха, че наистина са достойни наследници на Бенковски и на всички онези, които са ни завещали свобода. Свободата означава и свободност. Бъдете свободни, изразявайте лично мнението си, обичайте българският език, предайте го на поколение. Не се срамувайте да се наречете българи, знаете своята история и корените си. Когато знаете миналото, стъпили сте здраво в настоящето и ще постигнете мечтите си в бъдещето. Аз ви благодаря за ентусиазма, отговорното отношение и не на последно място, актьорското изпълнение. Нали така? Посоката е
бъдещето, а ние трябва да сме спокойни, че България е в сигурни ръце. Малки, талантливи актьори, ученици от средно училище Георги Бенковски. Най-хубавото училище.